Ой, красиво, чуток. Това село се казва Пауза. Превишавате ограничението на скоростта. Представям си лятото от тази река, какви комари са. Е, пак от тия рена с готините фарове. Много яки. Е, там такива водни парзалки. Ай, много готин замък някакъв. Не знам дали се виждат. Са ги направили за цопват направо в ръката тук. Замъка много жесток. Пак настигнахме някой охлюв. Да продължите надясно по главното шосе след 800 метра. Жиблея ли? Не знам как се чете това. Една украинска кола. Кажа бе, пич. Пригответе се да завиете наляво след 2,1 км. Дайте тук в Румъния, какви паркинги са направили, какви и такова от цигани, ама някак си чисто е подредено. В България вече няма такива чисти села. Всека е буклуци по земята, по такова. Карлови вари. Това е в Чехия. Там между другото има мисла минерални извори. Това поле ми се върти още от комунистическо време за Карлови вари. Румнио Валцея, Валчея ли как се чете. Превишавате ограничението на скоростта. Дай газда, дай газда. Гледай го. Защо се мута така? А така добре караше до отдаве. Сега се мута нещо. Той явно по станцията си говорят. Знае, че нещо става. Или ремонт, или катастрофа, нещо.
пред спряха всички. Ей, ти и веко са много готи, много ми харесват. По форумите шофърските ставаше въпрос за Ивеко и викат италиански камион, не знам си какво, нищо италианско няма в Ивекото. Едно време, да, правиха ги в Италия, ама много отдавна. Те в Германия, между другото, в Ум го затвориха завода, защото и в Германия правиха Ивеко. Ама може би вече 15 години само в Испания се прави Ивеко. Изпуснах разтоварването. А, тук се включвам в един малко по-главен път и затова изчакват. Да, то където идва от Румнало Вълче. Така, сега се светнах къде сме. Задължително са. А, то Румно Вълче, още не сме били стигнали, да? Превишавате ограничението на скоростта. 16 км имало, аз мислих, че е зад нас вече. Що ме караш, бе? Къщички си правят и така подминахме готина и е тая симпатична. Тук е някакви такива. Превишавате ограничението на скоростта. Тук не знам какво. А, автокъща е сигурно с тия коли отвънка. Помислих, че е ресторант. С леките кули се мотат, бе. Green Hill Events. Какво е това?
интересно са го направили отвънка, ама вътре какво е? Някакви клони тук, лъвове. Мотело синята река. Тя изобщо не е синя, е кафява, е реката. Много готини покриви обаче тук си правят напоследък. Не са керамиди, ама пак е красиво такова. Е, това са керамиди, примерно. Еги, на стари къщи сменени покривите, долу-долу се виждат дървенията, а това сега е много скъпо. Ето, къща е на поне 100 години, обаче нов покрив. Гласат ги тук, ама имат пари румънците. Докато българин е беден. Ей, тази къщичка много готина. Българин е беден и не си стяга къщите. Че цветя посадили тук. Абе, много по-подредено, отколкото в България. А едно време им се смеехме. Е, малеле, колко са назад тия румънци, обаче тъпото е, че ние се върнахме назад. А тия дръпнаха яко напред. Даже медни плочи на покрива. В България с медни плочи май не съм виждал покрив. Айде, пак ли спряхме? Айде.
Това огромна сграда покрива много красиво направен. Гледай тази къщичка, каква е готия. Лунг, Лунг се казва селото. Гърца, защо се заваря пред мен? Много ми е тегало с една ръка да карам, че скоростите е... Сега в момента държа с дясната ръка телефона, с лявата ръка включвам скоростите, което е много тъпо. Тая къщичка е готина. България отдавна май няма такива съчленени автобуси. Едно време имаше и каруси, такива двойни. Ама са... Превишавате ограничението на скоростта. Ей, тука с метални плочи покривите. Румнило вълче. Пригответе се да влезете в колелото след 800 метра. Титаник. Той си кръстил фирмата Титаник автовоз. Как му си кръстиш фирмата Титаник, еват? Или Хинденбург, или там
хиляди примери му осъдат, ама Титаник е един от най-фрапантните. А ти както не трябва да си кръщаваш фирмата. С това има. Ай, карайте, карайте. Ай, какви сте смутани. Гледайте, и гробищата са им подредени, такива светът направо. Сега ще се шмугне пред мене с това Volkswagen, че я въздържа с... Е, автомивка още нова, не се пуснали, само се построили. Влезте в колелото и вземете втория изход. Е, как да го взема, моме, като погледни какво става тук. Един румънец тук влачат на Валтера Маркета. Те и за България влачат. Ама, тук аз не знам как им излиза сметката. Палаторе Ауто. Спалаторе е мивк. Са язовир ли е, река ли е, какво е? Абе, то Краловец, сега къде се разминахме с Краловец, беха го вкарали в затвора нещо. Сега гледам, па има камиони. Някаква много крупна измама беше завъртял. А това е още при 10-15 години, но повече. Те много българи бачкаха Краловец. Сокар ли е, шокар ли е, това как се чете тази бензиностанция? Чок шокар. Не, Чок Гюзел е на турски, а Шокар е на старобългарския Шокар. На Ситроен някакъв магазин. Превишавате ограничението на скоростта. Как ще го превишавам, моме? Много бавно карам даже. Исузу, Сузуки... Смарт дизел. Явно са много умни тия, къде пълнят тука. На Ром Петрова, между другото, е малко по-хубава нафтата, отколкото на Shell, на OMV, на...
по принцип горивата, не само нафтата. Защото тя си е румънска. Ей, тук всичките с готини покриви от тази страна. Такива малки къщички, схупени, обаче направени, китни, такива. Ей, там един си е наприл покрива като златен. Е, сега не знам дали ще мога да се види. Като на Александър Невски свети. Гледайте какви къщи правят тук, бе. Пресечете колелото на втория изход. Добре, моме, ще го пресечеме. Стига да можем, ама не. Его, то с буса ме забави и ми уби инерцията. Вместо да тръгне... До Букурещ има още 174 км. А в момента е 2 часа. Ако бехме на магистралата, щех да го фана, но тук се моткаме много, не мога да се поддържа висока скорост. Средната скорост е много ниска тук по тия пътища и... Как да карам като спреха, бе, моме? И аз искам да карам, ама не става. Добре, как мога пътя за Букурещ, за столицата? Върви там, правят една магистрала, ту се качваш на нея, ту слизаш. Ама това е много така индианска работа тук през тия села. Абе, тук керамидите сигурно са без пари, бе. Всичките са с много готини керамиди. Направо красота. Те ти имат и 300 завода за керамиди и за тухли тук, бе. България, май само на винен бъргер там има. Превишавате ограничението на скоростта. Много готин оранжерик. Аз ще си направя една оранжерия. В Баумакс виждах, че продават. Такива има много скъпа. Тя може да се направи далеч по-ефтина. Само конструкцията отгоре някакъв найлон дебел. Той найлон не е скъп. Ама... самата конструкция.
Боромир Ойл. Това малко даже на български ми звучи Боромир. Защото румънско има такова, не съм чувал. Ай, карай, карай с това. Чакай, не мога пусна мигач, ще държа телефона с лявата ръка са. Като арабите пожелах да им правя знаци, кой да минава, кой да не минава. Няма, автомата си е за такива фоторепортери. Автомата е най-удобен. Пак ли спряхме, бе? Скоростта синята къде се включил? Да бе, от как се включил си седи на лев мигач. И сигурно до вечера ще му седи така левия мигач пуснат. Бавих се да пусна тоя, къде срещу мене завия, ама то се включи тук. Познах, че се шмугне. Ще да дам газ само. То пак спряхме там. Кажи ми, защо си построил такова нещо като прогимназия? Или пък ето това. Ай, хубаво, тия раждат по няколко деца. А, ама това долу е сервиз, ският ли три гаража? Това е жестоко, жестоко. Три гаража, един отстрани открит, такъв само с навес и отгоре е къщурката. Как ме яд е така, същата Скания изпуснах миналата седмица. На много разумна цена беше. И докато се помотвам, те я продадох. Някой път, като видиш нещо на разумна цена, отиваш и го купуваш. Аз имам навика да воля едни пазарлъци такива, където, нали, в повечето случаи вършат работа, ама някой път са безсмислени. Като е на Делавера, колко хляб в чували са затворили тия. Ай, е това много готина къщичка. Фантазия. Ей, с това голяма така
закрита веранда. Много красиво. Ей, брал, ай басенче има там. Жестоко, брал. Да е жив и здрав пич, където си е построил и по-хубаво да си направи. А ние стоиме тук и се моткаме. Ева, много ме кефи с такива. Това не са фотоволтаици, а топлат водата само, където е отясно. Много красива къща. Много, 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 много. Жесток. Оха. Не мога ги стигнаме румънците, ама никога вече. Никога. А беха далеч зад нас. Далеч, далеч. То какво е натоварил моторетки? Готи. Това реших да засила и то. То май тук трябва да си караш лекичко, като тръгне колоната, така лекичко, бавно, бавно напред и... Даже гасе и смарчето, какво готино. Това е клас ли? А, еска бе? А, много интересна еска. S500, ама някаква така много нова. Какво снимаш? Лале, аз бая съм поснимал, бе. 39 минути клипче. Ай, то с тия фарове. А излезнаха преди няколко месец тия арена. Не повече от 2-3 месец. И вече е пълно с тях. Ей тия как си достроили още един етаж отгоре. Нали, на старата конструкция, так и нов покрив. И тия също са го направили. Ей, там много симпатична къщичка, така малка.
яката ограда има, то е много красиво. Въпреки че той е циган, само като му гледам орнаментите по това. Но много красиво направо, мога да е циганско, но е красиво. Айде, ще пресичиш ли? И тук е една прогимназия направена. Какво става? Няма ли да си изчисти това движение? Не е истина. От как го снимам клипчето, само е така се влачи, ме. Над 40 минути вече. Никакъв път не сме отметнали. Готини статуйки такива. Оха, заболява ръката да държа телефон. Ай, бандата.